приятели! Вие гледате четвъртият ноемврийски брой на Фолклорна трапеза. Аз съм Каролина Дичева. Днес тема на предаването ще бъдат зърнените храни, защото в края на месеца 30 ноември е Андреев ден. А на трапезата на този ден се слагат ястия, приготвени от продукти, които приготвяне е дреят. Боб, нахут, грах, булгур и така нататък. Днес ще ви разкажем и за празника Андреев ден, за вярванията и обичаите, свързани с него. По-късно в минутите на рубриката Етнонаходка ще ви представим група за автентичен фолклор Дунята от село Черничево, община Крумовград. И така, вече знаете какво включва сценария за днес. Сега нека да започнем с песен. В началото на днешната ни среща обявих темата на този брой на фолклорна трапеза, а именно Андреев ден и празничната трапеза, свързана с него. Като начало ето малко информация за самия празник. 30 ноември е денят, в който се почита паметта на свети апостол Андрей Първозвани. Причината светеца да бъде наричан Първозвани е, че пръв от апостолите именно той бил повикан да тръгне след Христа. Андреев ден е един от празниците, пряко свързани с прехода от есента към зимата. Освен наименованието Андреев ден, сред народа са популярни и имената Андрея, Ендрин, Едрей, Адрей, Дрейов ден, та дори и Мечкин ден. Най-популярното народно вярване, свързано с Андреев ден, е, че от този ден денят започва да расте, да наедрява колкото едно зърно. Затова на Андреев ден се варят различни зърна – жито, грах, царевица, боб, леща, булгур. Те трябва да се сварят в ново гърне. От нагозвеното вариво на сутринта всеки от семейството хвърля по малко в комина, като пожелава високи посеви. В следващите минути ще ви припомним накратко как в село Беляковец готвят боб. И какви други рецепти могат да се приготвят с зрял и зелен боб.
Видеоматериалът е от празника на Боба в Беляковец. Тук до нас се намира казана с Боба, да. Приготвен вероятно по рецепта от цяло Беляковец. Ами да, аз мисля, че навсякъде се приготвя по един и същи начин, но предполагам пък, че навсякъде има по някаква тайна съставка. Хайде да започнем от началото. Първо, колко килограма боб сварихте за днешния празник? Боба е 5 килограма. Сложихме го в студена водичка. След като завря, първата вода се отстранява, залива се отново. И когато падне на дъното, като паднат на дъното всички зрънца, тогава започваме да слагаме зеленчуците, морковче, лук, чушка, най-накрая домат, подправчици. Традиционната за боба е гюзъм, макданоз и още една тайна съставка. Ще я споделите ли или да оставим в тайна? Нека да се остане тайна. Колко порции ще излязат от тук? Ами, мислим, че ще излязат около 100 порции. С готвачи сме се консултирали и така пресметнахме, че ще има за 100 порции. Обичат ли беляковчени и боба? Ами, във всяка къща предполагам, че го обичат. Той си е традиционна храна за българите. Всички го обичат. Вероятно сте проучили. И може да се приготвят различни неща от него. Така че любима храна е. Казват, че е здравословна храна боба. Да. Защо? Защото съдържа много белтъчини и замества отчасти месото. Какво ще пожелаете на своите съселяни? Ами да са живи и здрави, да дойдат, да разгледат изложбата, да посетят концерта след това и да опитат от вкусния боб, който приготвихме днес. Какви бобови култури са използвани тук? Ами основно тук е използван зрял боб, зелен боб също, леща, грах имаме. Сандвичите са с грах и с малко така мезенци по тях. Имаме една запеканка, която освен зеления боб, като основа, нали, на запеканката, има вътре картофи, лук, морков, чушка, всички зеленчуци, също малко кашкавалчи, яйца сирени. И всичко тук е приготвено с продукти от нашите градини. Защо? Това е важно да знаем. Да, екологично чисти и надявам се да бъдат вкусни. Накрая може да ги опитате. Така, продуктите ги уточнихме, сега да видим какви са ястията. Има интересни ястия, например, чушки пълнени с боб, виждам, паниран боб. Паниран, да, зелен боб, чушките пълнени с боб и задължително лютата чушка до тях. Имаме салата от зрял боб. Тук имаме и една салата, която обикновено приготвят за зимата в буркани от зелен боб. Много пикантна, много приятна. Мъфини имаме от боб също. Кюфтета, ето тези, добре аранжираните кюфтенца. Те са също от боб. Номер 25 също е са кюфтенца. Също са кюфтенца, но по различни рецепти са ги приготвили домакините. Тук имаме и един сладък пай, който не е от бобово растение, но изглежда много добре и сигурно е много вкусен. В него има смокини, които също са от градината на домакинята. Питката, която ви казах. Ето тук имаме също едно сладко изкушение, тиква с мляко. Кое от тези неща е ваш? Кое приготвихте вие? Това зеления паниран боб. И за пеканката, която ви казах. Хайде първо за боба, за панирания боб. Панирания боб е нищо сложно. Бланшира се боба, за да отмекне малко и после се прави една смес яйце и брашно. Малко по-гъстичка, за да ухване цялото бобче.
за да стане гладка и се пържи в силно сгорещено олио и това е. Трябва да призная, че не съм се сещала за тази рецепта. От кога си я приготвяте, от кого я знаете? Иванка Свирчева. Просто съм си я измислила аз. Сега да поставим финал на нашия разговор с това какво ще се случи с тази изложба. Разбрахме, че ще има и оценяване. Да, ще имаме жури от двама професионални готвачи, които ще опитат от всички ястия и ще дадат своята оценка. Ще има награди за спечелилите. Също не е пристигнало още изделието на най-малкия ни участник, който е само на 7 години, но той е направил моделиране на боб, грах и розички от дъвчащи бомбони. Току-що се включихте в кулинарната изложба с една много интересна салата, салата ропотамо, любима на българите, но нека да кажем как сте я приготвили. Салата ропотамо. 2 кг зрял боб се сварява добре. Като изтини, вече малко да изтини, се прецежда и се слагат 4 буркана кисели краставички, нарязани на колеленца. После се завира марината от 600 грама олио, 600 грама оцет, 200 грама сол и 250 грама захар. Като заври марината, се слагат 2 кг нарязани моркови на колеленцата. Варят се 10 минути. След това се слагат 4 кг нарязани червени чушки. Също се слагат и се варят и те 10 минути. След тях се слагат 6 бутилки бирени доматен сок. И се вари също 10 минути. Всичко това ври общо половин час, 30 минути. Слагаш подправките, дафинов лист, чер пипер на зърна. После всичкото това се смесва и се пълни в буркани и се стерилизира за 10-20 минути. Всяка есен ли си правите тази салата? Правим си. По колко порции, по колко буркана? Ами една доза правим и излизат 19 буркана някъде. Любима ли е на семейството? Да, обичате. А какви бобови растения готвите вкъщи? Боб, какво друго да е? Боб, чушки пълнени с боб, той леща, такива работи. Да. А отглеждате ли боб? Ами, понякога нямаме много място, но като намираме стенци, слагам се по-малко зрял боб, иначе зелен се сейми. Ето, че се срещаме и дома сте на кулинарната изложба. Кои от тези ястия са ваше дело? Аз съм приготвила мусака от зелен боб с гъби, кюфтенце от боб и сандвичи, между които има сандвич от грах, с грах. Да започнем първо с мусаката. Сваряваме зеления фасул. Отделно запържваме 3 стръкчета зелен лук с 400 грама гъбки. Смесваме гъбките и зеления боб и заливаме с разтворена една супа, суха гъбена супа. Залива се, запича се за 15 на минути, защото те всички продукти са готови. И след 15 минути поръсваме с копър магданоз и настъргваме кашкавал отгоре. И запичаме до готовност. Кюфтетата са много любопитни. Как се приготвят те? Кюфтенцата с 400 грама сварен боб. И една главичка лук се изпържва. Боба е сварен. Намачкан с виличка. Лесно се смазва. Една главичка лук запържваме, един морков и една чушка леко и смесваме с боба, заедно ги намачкваме, оформяме кюфтенца, малко солчица вътре, подправчици пак, черен пипер. Яйце слагали са в тази смес? Яйце, за да може да се стегне, да. Оформяме кюфтенца, оваляме в галета и сето и фейчице и изпържваме.
Аз ще си позволя тук да напомня на нашите зрители, че вие друг път сте участвали в фолклорна трапеза, гостували сме във вашия дом, като че ли кулинарията ви е страст? Да, да. Обичам да готвя и да експериментирам. Сега има много източници на различни рецепти, различни кулинарни изкушения. И най-хубавото е, че всички вкъщи харесват това, което приготвя. Искам да отбележа, че тук изложбата е доста богата. Проявиха интерес жените от Беляковец, като че ли включиха се? Да, да, да. И не очаквахме наистина толкова участници, но наистина проявиха интерес. При това трябва да уточним, че е за първа година. Да, за пръв път правим такава изложба. Радвам се, дано всички да харесат и да са доволни от това, което показваме. Ще стане хубав празник с участието на съставите и от читалището, и от пенсионерския клуб. Както разбрахме, ще останем да видим на това тържество. От Центъра за работа с деца и младежи също ще участват. Надявам се да стане хубав празник. Що донесохте едно блюдо и се включихте по този начин в кулинарната изложба тук на празника на Боба в Беляковец. Какво точно донесохте? Така. Тъй като съм от Южна България и като чук, че ще се прави такъв конкурс, такава изложба кулинарна, реших да направя реклама на един боб, който се отглежда само в моя край, Южна България, Свиленградския край. Откъде сте ви? От Свиленградския край, от едно гранично селце. Вълчеполе се казва то. Този боб, който сте наготвила, е от селото? Да, от селото е. Там имам сестра, която отглежда, беше ми пратила и аз реших да направя него, за да го покажем и това лято засях малко. Действително може тук да се отглежда този боб. Какъв е сорта? Сорта е... трябва да се види. Дребен е, не от едре блок, боб, беличък, с тъмни петно. Тъмно петънце, като точица, като калинчица. А каква е рецептата, която ползвате? Ами рецептата, тя може да се каже, че си е лично моя. Сварих най-напред боба с малко вода и подправки, малко лук, моркови стъргани и вече подправки по желание, каквито иска. Сложих магдано, сложих гюзъм. След това боба го прецедих. Отделно си направих една смес, пак от моркови, само че едро стъргани тези, пойна чувчица, така червена, жълта имам, доматинце и лук по-едро нарязан. И след това започнах редението в гвичето. Ред долу най-напред от сместа, след това от боба, пак смес и така нататък, докато напълня блюдото. След това направих си нещо като запръшка пак с олио и на главичка чесън, така колкото да даде миризмата и малко домати,
и от бульона на боба, който вря, залях, за да може, нали, вече да се запече, и го фърлих във фурната и се запече. Във фурната колко време престоява, и с капак ли? С капака, затворено, да, с капака. Някъде, той като всичко вече готово, нали, сварено предварително, за някакви 15 минути, колкото да се стегне. Все пак струва ми се, че тази рецепта изисква малко повече усилия от едно обикновено готвене на боб. Да, да, в какви случаи приготвяте по този начин боба? Обикновено хубаво е за Нова година, за бъдни вечер, защото то е постно ястие. Леща, грах, соя, ползвам? Грах, ползвам ги и тях. Но този специално тук, аз даже мислих да донеса малко, да го сложа, да се види, защото така, като е сготвен, не може да се види. Защо решихте да се включите в тази изложба? Ами защо? Аз смятам, че е хубаво да се обменят опит, да се видят други такива гозби, рецепти. И това е много хубава идея. Знаете ли, че ще има и класиране? Ами, знае. Не, казаха, че ще има. Това не ме ласкае много. Важното е за идеята да се подкрепи. Да има едно развлечение, едно разнообразие в селото.
Андреев ден, Едре. От тук идва и другото наименование на празника – Едреев ден. Може би именно тази етимологична близост на думите произлизат част от вярванията на Андреев ден. Едно от тези вярвания засяга продължителността на деня. Народният израз за това е, че денят едре. Слънцето помръдва, както пилев яйце. И така, следва втората ни рецепта за днес. Тя е с булгур, който също едре при сваряване. Затова е една от подходящите храни за трапезата на Андреев ден. Ето как готвят булгура в град Бяла. Уважаеми зрители, имам удоволствието до мен да стои госпожа Милена Колева, която е художествен ръководител на групата за автентичен фолклор Херцойки, тук в град Бяла към Народно читалище Трудолюбие 1884. Здравейте, госпожо Колева, радвам се, че днес сме ваши гости, но освен за песни, с вас ще си говорим и за едно от традиционните ястия тук в Бяла, а именно белия булгур. Няколко думи за него да кажете, за да може да започнем приготвянето, а след това ще ми разкажете и за групата. Еми, това е традиционен десерт на времето, даже и до 1995 до 2000-та на Белянската сватба. И нали, се прави от специално се сее бяла царевица. Ние, което е за пуканките, и специално бяла царевица. След като се обере, се уронва и се смила. След като се смели царевицата, се пресява. Брашното, което остава, се използва за качамак и за други такава в кухнята. А едрата част, която остане, нали, се приготвя традиционния беленски булгур за сватба. Така, какви други продукти включва той? Ами, той включва, нали, сварява се във вода, с прясно мляко, захар и свинска мас, което е малко вече дефицит, но все още се намира и се използва. И благодаря ви, че успяхте специално за снимането тук да осигурите и този продукт. Да, и накрая, след като се сипи в купичките, се гарнира с млени орехи. Нямам търпение да видя как се случва всичко. С какво се започва? Ами, започва се с булгура, който се измива 2-3 пъти, за да се избистри всичко, нали, да се махне. Така, разни останали шлюпчици, дребни букулчета, и се слага в гореща вода, 1:3. Бавно ли ври булгура? Ами, колко време му трябва? Ами, по принцип булгура за да се направи трябва му поне 2 часа. Наистина ли? Да. Защото първо трябва да изври, да се задуива водата. Даже по време на варенето, като се проверява докъде се е сварил булгура, може да се долее още вода. Зависи, може би, от самата царевица. Иска внимание. Да. Това разбирам. Да. А докато е във водата, може да не се бърка постоянно. А може ли да се накисне, примерно, от предната вечер и на сутринта ами, да се заложи? Ами, може, да, когато те е в по-малко количество, но представете се за една сватба на времето, както са правили с по стотина човека най-малко, там, когато се използва много повече големи количества, се остава една готвачка, само да се занимава с правенето на булгура. Макар, че на края на сватбата трябва да се е готов. А водата има ли и малко нещо? Сол само се слага. Щипка сол. С нашите мерки. Щипка, шепичка. Защото на времето, да, на око, защото на времето така са работили така нашите баби и майки. Да. Предавали рецептите. Да. Добре. Днес нашите зрители ще видят и чуят няколко изпълнения на групата за автентичен фолклор Херцойки. Кога е създадена тя, а и вие от кога сте ръководител? Ами, групата е създадена 1979 година към фабриката, в която всички са работили. Имахме лека и пръсна жената, много добър човек, който
сърцето му беше народната песен, разказването на случки, на всичко. И тя работеше при нас в фирмата и създали групата, нали, тогава, 79-та година. И тогава продължаваме да съществуваме, вече сме към читалището, нали. Но... А вие кога я наследихте? И сигурно преди 10 години, не мога точно да ви кажа годината. Само автентични песни изпълнявате? Да. Точно, само беленски песни даже изпълняваме, акапелно, без музикален съпровод. Какви са темите на вашите песни? За какво пеят беленки и харцойки? Абсолютно за всичко. За любовта, за жътвата, за празниците, били коледни или заговезни. Абсолютно за всичко, което е било на времето. И те са събирани песни от старите баби. Така че са, абсолютно има всичко в тях, нали, като съдържание. Много участие ли има състава? Какви са по-големите ви изяви? Изяви имаме много. Различни фестивали, особено в Копривщица си имаме доста златни медали, плакет за участие като, или, като група за толкова много години. Трявна, Дебрени имат много хубав фестивал, много са, Хисаря, много. Така, докъде стигна? Значи, за да добавим млякото, трябва водата да изври. Нали? За да, и в този случай се сварява самата царевица, самия булгур. И след като изври водата, се добавя млякото, захарта и свинската мас, две лъжички, за да бъде мазно, защото това е царевица, е сухо. А пък е десерт, а не да не е толкова сухо. Така, означава, че ще трябва да изчакаме. Да. Трудоемко е приготвянето на булгура, но вероятно резултата ще бъде смайващ. Затова имахме търпение да изчакаме да се свари булгура и сега вече сме готови да добавите и другите продукти. Добавим млякото. На това количество булгур, което сложихме, половин литър мляко, е достатъчно. Само че, както извира бавно водата, добавяме захар на вкус. Добре. 4-5 лъжици на това количество. Смятам, че е достатъчно. Който иска по-сладичко, може да добави още. Технологията на приготвяне много прилича на тази на мляко с урис. Да. И на времето са имали царевицата, не ориза, защото и ориза е бил по-деликатес, може би. А царевицата е нещо, което си го произвежда сам и излиза по-евтино на времето на хората и са си го... Ами така, сега пак се вари, докато вече се сгъсти. Пак говорим на око. Когато човек го прави често, да, вероятно усеща. Се, да. В кой момент се добавя и маста? Ами тя се добавя по-малко, по-малко, просто като, за, или както казахме, да не е сухо. И докато той е готов продукт, така че му трябва малко, за да се разтопи вътре в това, за да стане по-мазничко, да не е сухо. И така до пълното сгъстяване. Да. И след като се сгъсти, малко трябва да поистини. Може да се сложи... Сега слагаме вече, де. И ванилика, някакъв аромат, зависи кой... Дали какво предпочита. Аз съм тия, които съм фен на ванилията, така че това ми е по-това. Аз ще сложим една ванилика. След като се сипи, трябва ли да е изтини и тогава да се консумира? О, да. Значи трябва малко да се изчака леко да поистини, за да се разсипи.
И вече трябва пълно да е изстинало, за да може да се консумира. Уважаеми зрители, на финала сме на рецептата бял булгур. Както виждате, той вече е в купичките и предстои само да бъде гарниран и консумиран. Да. Малко по-късно, но сега да видим как ще го аранжирате. Да, леко като поистини, агаме, 2-3 щипки млени орехи и при пълното изстилане вече може да се консумира. Бял булгур. Необходими продукти. Булгур, 1 чайна чаша. Вода, 3 чайни чаши. Сол, 1 щипка. Прясно мляко, 500 мл. Захар, 5 супени лъжици. Свинска мас, 2 супени лъжици. Смлени орехи, 50 грама. Андреев ден се нарича от нашия народ още и Мечкин ден. Това наименование е много любопитно, но никак не е случайно. Има и обяснение за него, по-скоро цяла легенда. Ако имате желание да я чуете, ще ви я разкажа с готовност. Свети Андрей, единствен от апостолите, нямал празник, та възседнал една мечка и отишъл при Бога. Господ му казал, който тебе не празнува, да го язди твоя кон. От тогава хората започнали да празнуват Мечкин ден. На 30 ноември земеделските стопани варят царевица и я подхвърлят към комина, като викат: «Нати мечко варен кукуруз, да не ядеш суровия и да не ядеш стоката и човеците». Главни героини в рубриката Етнонаходка са певиците от група за автентичен фолклор Дунята от село Черничево, община Крумовград. С тях екипът ни се срещна в дните на Световния шампионат по фолклор в град Поморие. Репертуарът на състава, който включва и песни, и хора, е уникален и заслужено намира място в рубриката ни Етнонаходка. Оставям ви да се уверите в това. Stay.
Здравейте и добре дошли в Поморие. Как се чувствате в днешния фестивален ден? Ами, изключително развълнувани и щастливи, че спечелихме златото. За първи път ли участвате в световния шампионат по фолклор? Не, за втори път. Мисля, че преди 3 години сме участвали. Тогава спечелихме сребърен медал, а сега вече спечелихме златния. Какви впечатления успяхте да съберете от случващото се тук на сцената и около сцената на шампионата? Как почувствахте атмосферата? Ами, атмосферата е страхотна, организацията е страхотна, за което благодарим. И изключително се радваме, че можахме да участваме в самия фестивал. Хайде сега да разкажете повече за състава, който представлявате, откъде идвате, с какво се занимавате. Ами, ние идваме от община Крумовград, село Черничево. Групата ни е създадена през 2013 година и вече 5-6 години участваме в различни фестивали. Какъв фолклор изпълнявате? Автентичен фолклор изпълняваме. Конкретно тази вечер с какво се представихте тук пред публиката на Поморие? Тази вечер се представихме с две автентични пеени хора, които са съвсем автентични от нашия край, не се играят никъде, и три автентични песни, които също са местни и не се изпълняват никъде другаде. Този репертуар свързан ли е с определени празници от календара на българина? Изпълняват ли се в определени моменти от годината или са мегдански? Ами не, по принцип са мегдански, обаче в самите песни има доста смисъл и смисъл, нали, едно време се това се е случвало наистина. Богат ли е избора от фолклор на Черничево? Има ли още находки, които да очакваме да ни покажете? Ами има, да. Ние имаме два издадени диска с 50 автентични песни, които сме си ги запазили и продължаваме да предаваме на младото поколение, както виждате. Държа да ви поздравя за тази приемственост, която сте постигнали. А носиите, в които сте облечени, какви са, от кога са? Ами, едната е родопска носия, другата е тракийска. Родопската е тази? Родопската е тази, която съм аз, а тракийската е тази, която са облякани момичетата. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че успяхме да се видим тук в Помори и живи и здрави! Ще ви очакваме до година. Да, да, да. Живи и здрави. Благодарим. Срещнали са два.
сега навлизаме в финалните минути на предаването. Ще завършим с прекрасна танцова композиция, озаглавена Шопски ритми. Хореография Георги Жеков, постановка Рангел Маджарски, музика Владислав Тодоров. Следващата ни среща очаквайте точно след седмица. До тогава!